Всичко е както трябва. На номера пише ние сме народа. Да, вие сте народа, номера на рамата, къде е на автомобила? Всичко пише в тези документи, запознайте се. Трябва да го сравним. Трябва да го сравним, да. Трябва да го сравним номера, така че да представите номера на рамата. Къде се намира? Прочетете документите, там На пише. автомобила къде се намира Да, номера на автомобила трябва да Ами, под капака предполагам. Да отворите капака, загасете Да. автомобила, слезте, за да може да сравниме. Ама вие документа прочетахте ли го? Да, прочетох го. Запознахте ли се с документа? Той е до началника на КАТ. Това е рамата, да. Но да видим рамата. Вижте какво пише там. Отчислен. Отчислен. Да. Той не се води при вас Затова като на носи- отчет. А Той къде не се се води? Никъде не се води. Никъде. Той е моя не се води на собственост. отчет. Моя Добре, собственост. Аз го съм как написал трябва? там. Виж, прочети там Добре, всичко пише. прочели сме го, да. Нека си е ваша Прочетохме. собственост. Нека да е. Да. се движи Но по за да се пътищата, движи, има определени условия. Ама той път е на народа, аз затова съм сложил този... А пътя ваш ли? Ваш ли пътя? Къде е номера на рамата? Пътя ваш ли? Пътя е на държавата, господи. Колко е А държава? народа кой е? Народа и държавата. Така, ще покажете ли номера на рамата? Ние не сме длъжни да ви показваме номера, но щом настоявате ли? Настоявате. да, разбира се. Защо? Значи вие самоуправство правите. Сега това, което го приказваме, в случая малко Ами губене на самоуправство време. е. Как е губено време? Аз съм ви дал достатъчно документи. Изискваме определени документи. Това тук не е документ. Документи. Признатие, има подпис и печат. Добре, документа има, той- Той... господине, че за да управлявате моторно превозно средство, трябва да имате свидетелство за управление. От България или някоя друга държава. Това е в случая, когато автомобила се води към КАТ. Аз съм го свалил от отчет, съм го къде писал го моя собственост. Там пише, подпис и Добре, печат има. Карете си го поливайте, защо го карате Представете по тези- тогава свидетелство за управление Ама на не, МПС. аз съм писал там народа. Народа не му трябва такива документи. Той е отчислен от КАТ. Обадете се на вашия началник, той знае. Ами, вижте сега. Значи ние, като полицейски орган, трябва да ви установим самоличността. Аз съм го писал И там. ще съдействате ли Но съдействано, всичко съм ви дал. Това са установим документи. самоличността? Ние така не можем. Как да не Няма можете? не. Ние Трябва ви да казваме, направим ние не справка. сме персони, не сме граждани. Ние така или иначе трябва да направим справка, за да ви установим самоличността. Обадете се в КАТ, той началника знае. Аз не виждам проблем никакъв. Добре, ние трябва Вижте, да знаем. регистрирани Ние са... извършваме проверката, ние трябва да знаем с кого разговаряме. С народа разговаря. Ние ви казваме с кой разговаряте. Кажете, ако ви интересува нещо. Кажете какво мислите сега по въпроса. Знаем се, да. Всяко сега позабила. Ние по принцип Няма нужда Сега, въпросът е, така да разговаряме освен по това, този което начин, е нали? тук, Ние най-нормално да говорим. регистрационна табела за така, автомобила нека няма. по-нормално да говорим. Ето, Регистрационната белка да ще ни... разберем. Трябва, така Има или си го иначе, българско, ние има си да го знаме, установим има си самоличността ви. Всичко е легализирано. Разбирате ли? Имам Добре, подпис, дай да печат, ти обясня вашата малко. юрисдикция. Самоличност се установява на персона, на физическо лице и на граждани. Ето, написано и тук вече. Сега, Христо Георгиев Христо е той, така ли? Да, го Това е разбираме. персона, която представлявам. Аз моето той име е само Христо. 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 Това Да. са ми дали като се Вие сте му баща. Да. И това е баща ми в случая и си Добре, караме Добре, нашия. елате насам, елате Да, да това не беля. България. Не стане беля. И затова сме го сняли от отчет, този автомобил се води на мен и съм го писал там. Моя лична, движима неприкосновена собственост. Сега аз да ви кажа нещо, господине. Преди Слушай. време мои колеги бяха спрели баща ви 4 пъти да ме управлява спира. без свидетелство. 4 пъти ме Те, спира. Може 4 пъти. Тогава районните инспектори ви обясниха Трябва да нещо. се стига до там. Вие не пожелахте да им съдействате, стигна се да отидете до второ район, ако си спомняте.
после вече не знам какво е ставало, но знаете, че когато има някаква неизправност в документи, които изисква полицейския орган, се стига до глоби и така нататък. Сега да ви кажа, аз не знам вие какви персони сте, но автомобил без регистрационни табели, които са по, нали, както се иска по изискване в Закона за движение по пътищата на Република България, все едно няма регистрационни табели. А когато един автомобил, дали ремарке, пътно превозно средство, което подлежи на регистрация, не е с регистрационни табели, това си е престъпление по Какво наказателния сме кодекс. пристъпили ние? Кажи, какво сме И пристъпили? това е. Сега. Да, имате ли някакви нарушение? документи да са Някакво нарушени? нарушение? някакъв Аз да имам документ нарушение. за Или- самоличност. Да, ето го. Аз Ние когато, така или иначе трябва да ви установим, разбирате? когато ти дам документ, Така. значи аз се Аз ви признавам търся за документи персона, за за самоличност. гражданин. Там пише Аз него, казвам, аз не кой съм са. персона. Ей, тук пише, виж, жив Добре, човек. де, ние го прочетохме. Много добре го прочетохме. Да влизаме в колата и да Ами влизаме. да, трябва да, наистина трябва да го Защото като не установим. желаете Добре, да какво представите, искате да направим? Трябва да някакъв установим документ. вашата Аз самоличност ти и казвам. този автомобил. Ама аз моите самоличност ти я казвам. Аз се казвам Георги, Знаеме, че Добре. представлявам добре. персона. Добре, няма лошо. Какво повече да кажа? Трябва ни свидетелство за управление на водача. Слушай, То не е вие сте необходимо. водача. Вие Автомобилът твърдите е някакви някакъв други неща. Аз препоръчвам да влезете в автомобила, за да не стане инцидент. Какво ще правим от тук? Каква е процедурата? Трябва да ви Каква е установим. процедурата? Чакаме сега в нашите системи да видим дали, господине, вие реално притежавате свидетелство за управление на МПС. Или не притежавате. Това е грешен проверим. въпрос. Този автомобил, дали е регистриран по надлежния ред, както го изисква Законът за Не е движение по регистриран. Ние пътищата, сме го или свалили не? от отчет. Свалени от Други отчет. Друг е хора ви го въпросът, свалиха друг е от въпросът. отчет, защото вие бяхте неправоспособен водач. Сега не знам какъв ви е статут. Аз? Да, Кога? преди време. Стига. Не, да. Това не е вярно. Аз бях свидетел. Правоспособен Бил водач си трябва да- лъжи свидетел. Защото аз имам книжка, английска ми и книжката. Каква е? Английска. Еми защо не я представите? Ами не я нося. Не, и друго, защото нямаше основание. Добре, обадете се на началника на КАТ. Това ще направим. Просто Добре, или обадиме стойте сега. встрани Запознали на сме пътя, или когато влезте в трябва. автомобила. А документите, Добре. нашите документи ще ги върнете ли? Естествено. Добре. Добре, тук сме.
пишем заявленията? Ами, ще пишем сигурно. Каква е процедурата? И сега чакаме, ние сме докладвали на началника и те или иначе за това установяване, ще видим. Какво стана, господин полицай? Чакаме те или иначе група да направи оглед на автомобила, защото този автомобил няма регистрация. Той е неприкосновен, какъв оглед? Народа. Той е със специален... Случи той на време, нали? Да. Господи. Сега ти си на служба, не мога да се приказвам. Разбира се, няма нищо. Обаче,